така, шестима номинирани, стигнахме до шеф Петров. Айде да видим кой и с какви аргументи го номинира. Или както се казва, номинирва. Айде да е! Шеф Петров. Той дори не иска да тръгне. Той дори да. Просто ще ги увиди в нещо, със сигурност. Добре, ако не можем да пуснем сега, поне да изкоментираме това, което направи Дани. Събра мъжете, за да... Неговото поведение е непристойно. То пръс, той няма и го размахва 2-3 пъти, обаче не става така. И по някой път, в момент на афект, изрича неща, които в очите му личи, че не ги мисли. Обаче го казва, за да обиди някой. Прекали с доста неща в къща, които за мен лично са недопустими. Най-вече отношението му към почти всички жени. Аз обичам да водя спорове, когато има аргументирани тези от двете страни. С него не може да се води такъв. Той словоблудства, хаби думите на празно. Ако него някой го засегне, обиди храната му по някакъв начин, мен ме засяга чрез това, че ми говори празни приказки, които не ме обиждат, разбира се, защото няма нищо вярно в тях. След като непрекъснато в къщата имаме скандали и помирявания, виждам, че той се помирява само привидно. Момичета, с вас искам да започнем за Инепчета, тъй като когато бяхте при нас, казахте, че имате симпатии към шеф Петров, въпреки че не одобрявате всичко, разбира се, в поведението му. Това, което тук каза Ваня, така ли е? Той спори без да се аргументира, не дава на другите да спорят, това виждаме ние, но той всеки път твърди, че той си казва позицията и се аргументира добре. Това го изтъква почти във всеки спор. Как се аргументира, пък другите видиш ли не? Да. Не дава шанс на другите да се изкажат и да се аргументират, но той го прави. И общо дето спора минава 70% шефа, 30% нали, от срещния човек. Добре, аз искам, защото и вчера в УЕФА го гледахме това. Няма ли в крайна сметка, дали от жените виждаме, че има, но няма ли наистина мъже, от останалите мъже, които да го дръпнат, да му кажат на страна, шеф, не се дръж така? Не, има, разбира се, постоянно. Те наистина постоянно се опитват да му покажат, че това не е начинът да се държи така с жените. Кой се опитва да му покаже? Конкретно, кажи кой от мъжете, защото вчера видяхме как Дани ги събра, уж тръгнаха да се съгласяват, после не. Самия. Да, и той го напада по-почва да го избазика и вика, прокълнаме, шеф, аз няма по-да занимавам с него. После Златков много пъти. А пък той е супер мил и добър. Цуни спря и той спря. Брат, ще стане и аз ще покажа, нали, лоша страна. Цуни. Всички са много разумни, интелигентни. Джино, ти искаш това да изкоментираш, това събиране, в което да... Значи аз толкова се зарадах, викам по-добре късно, отколко никога. Ето мъжете, нали, най-после вече ще покажат нещо. Какво стана? Събраха се, говореха, нищо не направиха. Единственият, който държа малко ниво, това беше Тото. Ева му прав за това, обаче другите просто смешна работа. Казват му, брат, моля такъв брат, бе, кажи му, престани да ти на купата, манджа на главата, няма да говориш така на жените и точка. Аз не мога да разбера, те се опитват да се правят на мъже, той като дойде и всичко спира. Това за мен е лицемерска работа и пълни момченца, лиглювци. Джино, въпреки че аз също ви гледах и в коментарите тази седмица и изцяло подкрепям твоето мнение, аз смятам, че тук си малко несправедлив, защото си мисля, че когато всичките тези мъже един, два, три пъти накрая се опитват групово да се съпротивят срещу него и то отново се скарва с всички тези хора. В един момент мисля, че просто се оттегляш. Няма мъже, къде видя ти мъже, защото аз не ги видях. Аз не виждам мъже. Мъж, ти ще застанеш и ще кажеш нещо. Ама Тото, виж, нали Тото накрая каза, че всъщност се оказа, че мъжете в къщата са повече жени. Ама точно те си го казаха сами. Те сами си го признаха. Аз мъже не виждам, защото това вътре наистина. Ама какво очаквате пък да се сбиете? Не, да се сбият, не, да може би навън. Да, ами слушай малко, аз ще му забърна да влиза. Той единствения вариант е, според мен, дори не грех. Ами очаквахме по-категорична позиция от повечето, а там Дани Милев ме изненада, много ме изненада с това, което направи. Вие не ме разбирате. Аз не защитавам мъжете, защото
също смятам, че се държат масово неадекватно. Но в случая, който видяхме вчера, просто той отново ги нападна с тази агресия. Какво да направят? Ами, те трябва малко агресия да проявят и да му покажат, че и те са мъже. Те му покажат с жени, той затова ги напада. Тъй като нямаме време да видим аргументите на другите за другите номинирани, Дани Милев е друг номиниран. Какво мислите за него? Какво мислиме? Нищо не мислиме той. Близначките Дани Милев в къщата ли? Да. Нали? И той взе, че малко се появи. Вчера видяхме, че е в къщата. Да, видяхме, че е в къщата. За съжаление, моите подозрения са, че Дани ще излезе. Факт е, че Дани в живота съм го забелязал, че той обича да наблюдава дълго ситуацията и тогава се включва в нея. Той никога не се включва от самото начало. Той трябва да опознае първо всичко и тогава. Много дълго я наблюдава ситуацията. Но няма време, шоуто не е толкова дълго, за да се случи. Дани е един от разумните възрастни мъже в къщата и наистина би трябвало той да е човека, който да се опита да говори с шеф Петров или да бъде проактивен в някаква ситуация, в която да защити жените или да обедини мъжете. А Дани е кавалер. Дани да, е много голям кавалер много изискани, и това изглява да се допуска такова поведение. Чухме някой каза, че е повече коцкар, отколкото кавалер вчера, но да оставим това. На мен Дани винаги ми е бил симпатичен, просто ми се искаш да го видя по-категоричен. Другия Дани, който се опитва да е малко по-категоричен, да има повече позиция, той влезе веднъж, си спомням, в спор с шеф Петров. Той също е номиниран, Дани Златков. Той може да заяжда само Сашка, ще я кажа Златка, не знам защо. Само Сашка може да заяжда. Факт е, че това момче, като повечето футболисти, които аз познавам, те не са хора, които влизат в словесни спорове. Футболистите не обичат. Вие какво ще кажете за Дани Златков? Ами, бих му казал, че той е уникален. Много е готин и наистина се опита да защити всички женски. Даже той постоянно го правеше, защото и най-много си говореше с нас, с всички жени. И по всяки начин се опита да говори с шефа, просто той накрая се скара, обиди го, даже му беше казал нещо пак грубо. И той... Джино току-що каза момичета, че явно е гледал различно предаване. Не, гледал различно предаване. Вие къде сте били? В коя къща? Ние сигурно в другата. Джино, ти като че ли оттам присъстващите най-скоро си бил в къщата, така че знаеш, че има разминавания понякога от това да си вътре. Ивче, на финала искаш и ти да кажеш нещо, защото ни свършва времето. Но това няма достатъчно време да се покаже всеки човек като характер и като индивидуал. И освен това, мъжете са прави, когато се бяха събрали в фитнеса. Говорим някакви ситуации, които момент няма да видим, най-вероятно, и това е всеки път, когато има вибрада. Имайте предвид, че на съквартирантите е забранено да влизат в физически конфликт. Да, точно така. Тоест, ако някой го направи, излиза директно. Убедена съм, че многократно на всеки един от съквартирантите му се искало да живне на това. Аз вчера си мислех, че Мария ще го направи. Да, и във вчерашния конфликт. Да. Така че този конфликти формат... много, за съжаление, и извън къщата. Новини много, така че спираме до тук. Утре продължаваме. Сега даваме думата на Марина Цекова. Марина, здравей!